български къщи. Тези, които представляват историческа и архитектурна забележителност. За това гражданско самосъзнание ще се поговорим след малко, но нека да видим сега какво сте ни донесли. Някаква стара книга и снимки сте ни приготвили. Денят на Дайте, аз ще мога да ви покажа София. На камерата. Ето, да покажем на нашите зрители генерал Владимир Вазов, кмет на София, брат на народния поет и писател Иван Вазов, който е направил много за града. Това е юбилейната книга от 1928 година, издадена по случай 50 годишнината от обявяването на София като столица на царство България. Едно сериозно проучване, което показва цялостния облик на София като етнография, като икономика, като култура. Много хубаво издание. За съжаление, такива неща се намират само в антикварните книжарници на доста сериозни цени и нашия блог няма никакви субсидии и използвам случая да апелирам към гражданите на София да ни помагат с материални средства, които ще използваме за закупуване на такива книги, фотографии, картички. Като казвате за фотографии, на мен ми се иска в този случай да си поговорим малко и за архитектурата. Връщаме малко назад. По-късно ще си говорим за това при всички положения колко трудности имате, за да се здобиете с подобна колекция. Да пуснем няколко кадъра с фотоси от Стара София, които вие да коментирате. Да. Сега ще може да ги видим вече на екрана. Аз злато съм виждал, между другото, ето вече това е една от сградите. Това е една сграда реставрирана. Това е първата фабрика за захарни изделия в София на Аврам Чалевски. Намира се на пресечката на улица Отец Паисий и Нишка. Това е старото име, след това беше Найденов Цанов, сега е Тодор Александров. Много интересна сграда. Тук се е произвеждал лукум, халва и малко по-късно и шоколад. Все вкусоти. Аз съм голям почитател на сладостите. Вие сте между другото подвижна карта. Тук има такава плоча, възпоменателна, където е описано коя е тази къща и за какво е служил. Това е било фабрика. Естествено, фабриканта не е живял в вилата си в Бояна, защото не е имал така, е живял в една от стаите на фабриката. Добре, много интересно беше. Търговски индустриален дом. Да. Аврам? Тук малките рови още стоят в думите. Запазили се до нея години. Не знам, Ники, дали ти направи впечатление на фотоса как българският рибарник беше разкъсан. Може би има някаква символика. Тази снимка? Това е софийски младежи на мостчето на езерото Авяна. Излезли на разходка с велосипеди и се снимали. Там често се обикаляха такива фотографии. Ало фото, предлагаха. Чакащи сърничките, нали? Това е много красива снимка на княгиня Мария Луиза, първата съпруга на Фердинанд и майка на цар Борис III. Тя е подарена на един много виден софиянец, чиято снимка ще видим след малко. Колко съпруги имал Фердинанд? Моля? Колко съпруги имал? Две. Първата е Мария Луиза, втората е Елеонора. И тя подарява, снимката има автограф като спомен на Христо Бракалов, който е бил пълномощен министър и министър на външните работи на царство България. Бил е пълномощен министър в Виена, в Белград и редица други градове. Една много известна личност. Това е държавната печатница, която искат да превърнат на българския Лувър. Нали? За това днес вие коментирахте. Това е държавната печатница. Да се превърне в но още
съвсем началото на своето съществуване. Ето и Съединението тук прави силата. виждаме Народното събрание. Паветата са били същите тогава, нали? Да, но Жълти. обърнете внимание, че около Народното... това е интересно. Това е посрещането на същата княгиня Мария Луиза, когато идва в България. Там има и две интересни дати. 1993, 1393 и 1893. 1893 е датата, когато тя идва. пристига. Но какво е 1000? Ето това е Христо Бакалов, който е пълномощен министър, и снимката си тя подарява на него. Датата 1393 е края на Второто българско царство, падането на Търново. Да. 96-та пада и Видин. Това какво е? Тази снимка съм я нарекал последния мохикан. Ваксаджиите, които бяха много в София. Сега този случайно го видях. Той даже изненадан изглеждаше от това, че някой се е спрял, може би, да се излъска това е една обувките. стара снимка. Около нея имаше много дискусии. Това е Владайската река. Вижте как изглеждала тя. И това е циганската махала край реката, която обаче не е била там, където е сега, а края на улица Козлодуй, близо към Орландовци. Банишор. Орландовци. Да, не Банишора, в обратна посока, по-на изток. Да. Много интересно. Много интересно. Как смятате, че се развива на базата на този опит през годините и това, което знаете за София? Какво според вас е бъдещето на града ни и как ще се развива той? Всички знаем новите промени в градоустройствения план и идеята на Петър Диков тя да се развива на север. Вашето мнение какво е? Вижте, София винаги се е развивала, поне до сега, главно на изток и на запад. На юг тя не може да се развива, защото там имаме прекрасната ни Витоша. Нито една европейска столица не може да се похвали с връх 2000 метра, само на 20 минути от центъра на столицата. На север е по-индустриална зона, на там за жилищни няма да има голям. Тоест виждате на изток? Но изток и запад. Изток и запад към Банкя. Изток и запад. На вас лично за кои от емблематичните сгради ви е най-мъчно? Ами как да ви кажа, не мога да кажа за конкретна сграда. Мен ми е много мъчно за център, историческия център на София, който беше унищожен в началото на 50-те години, за да се появят тези големи мастодонти съветски тип. Между другото, даже съветски архитекти са ми казвали, че те са били против такива сгради, тъй като казвали България е една слънчева, топла страна. За какво са ви такива малки прозорчета? Да. Имало е колебания София да се прави по модел като Рим, да е с подобни сгради, но да. не Аз съм успял. чувал също и за варианти като Виена, но там пък сме нямали река, която да... Не може нещата да не се развиват. Не може да останем с старите ни мозъци, дето се казва. Не. Новото, младото трябва да настъпва и то сега. Но равномерно и планово. Нищо не пречи да запазим центъра, един периметър, да си набележим като исторически център и да строим навън от този. Дано да ви чуят политиците. Просто много сигурен съм, че послание. никой политик не би могъл да го каже по начина, по който вие го казахте. Изключително ни беше приятно. Знам, че може да си говорим с часове. Винаги сте добре дошъл в нашето студио. Много ви благодаря. Аз съм тръгнат за вниманието ви, че се интересувате от нашия блог и пак помагайте на нашия блог. София ще продължава да расте. Даже имам идея. Поемете шефство над нашия блог като телевизия. София ще продължава да расте и да старее, но въпреки това ще остава винаги красива. Така е.